Ако морското свинче редовно бяга от вас, то е добре да помислите върху следните стъпки. Ще кажеш ли кои са те? Морските свинчета са плахи по природа, затова дайте време на вашето да свикне с вас. Ако трябва, го оставете 2-3 дена в клетката, за да се адаптира. Постарайте се да изградите доверие. Това ще стане като го галите леко по главичката или гърба, като му давате редовно хапване. Трябва да ви свързва с нещо, което обича. Важно е да имате спокойни движения, да се движите бавно и тихо около него. Бързите движения и високите звуци плашат морските свинчета. В началото, докато се адаптира, е добра идея, докато го гушкате, да му давате краставичка или стръкчен магданос. Нека да си има предвид, че морските свинчета не приличат на котките и кучетата, не са чак толкова игриви и трябва да се държат внимателно. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и ме последвайте за още.